Не я знаете още. Айде. Здравейте, приятели! Добре ли ще се изкарате? Днес ще отидем на пазар екскурзия и ще ни бъде много забавление. Виж кой е тук? Магическата фея. Ридва момиченцето. И сега вижте. А лишишката кога ще дойде? Не знам кога. Довиждане. Абе, Много интересна пиеса. какво стана? Къде ли са моите приятели? Не знам, отида си моята къща. А феята какво прави там? Отиде някъде феята. Се движи. Трябва и движение. Пристигна. Къде са артистите? Аз съм голяма лава. Мога да виждам. Вау, вау, вау. Вау, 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 вау. В принца, примерно. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. И Вау. крокодила се превърна в принц. Динозавър. Това ли е принца? Откъде го хвърлихте принца? А това, което падна от терасата, какво е? Какво стана с театъра сега? Как се развива действието сега? Айде, разказвача да разкаже. Какво става сега?